Окей, здравейте хора, аз съм Алекс ВГ и най-важното новина в моя канал. Спирам да качвам в този канал, ама спирам. Завинаги. И сега искам да ви кажа за кой канал да се абонирате. Там ще качвам вече, да, името ще поработя върху него. Дайте ми някакви идеи за име, защото не мога да се сета как да се казвам в YouTube, защото нещо нещо много не ме кефи. Не знам. Та ето тук се абонирайте. Тук ще качвам вече. Ето имам вече 2 видеоклипа. Тук ще качвам от компютъра и... Момент. Кажи хай на YouTube. Да, имам премиум акаунт, така че очаквайте доста интересни видеа. Ето тук сега предстои една готина поредица. Да, вече имам 4 абоната, за които благодаря. Да, спирам да качвам в момент. Изчакайте. Спирам да качвам ето тук. Мисля, че тук беше. Момент да видим. Да, ето тук спирам да качвам. Да. Това исках да кажа. Ако видеото ви е харесало, можете да се абонирате за канала, който ви казах, Fireman. Да. Харесате клипа. И ще се видим. Всъщност няма се видим. Ще се видим в някое видео. Да. Ще се видим другия път.